Здравейте на всички и на всеки един специално, който ме гледа днес и когато и да се гледа това клипче, искам да кажа едно голямо здравей, защото това здравей няма да ми е последното, тъй като но повярвам, че се случва. Нека първо да се запознаем, тъй като така е възпитано и така е учтиво. Казвам се Ванина Милева и съм на 23 години и скоро ще навърша 24. Аз съм човек, който много се вълнува днес да заснема това видео. Не знам докъде ще го заснема и как ще се получи, но нека да ти кажа, че мечтите се дават с причина и има вложени и инжектирани в теб мечти, защото мечтите си мечтаят да бъдат изпълнени точно от теб. Така че нито една мечта, колкото е голяма или невъзможно да изглежда страшна, тя не е там, за да те дразни. А тази мечта се намира в теб, за да бъде изпълнена от теб. Всичко, което си представиш, то е възможно. Започвам доста мотивиращо. Надявам се и така да наистина да бъде за вас. Слагам начало на своя YouTube канал. Много се вълнувам, тъй като споменах за мечтите. Тази мечта е вложена в мен от много години. И вярвам, че всичко се случва с смисъл и с причина. Казвам го, защото тази мечта не се е случвала до сега и не съм я случвала аз самата. И вярвам, че има защо. Едно от нещата е, защото когато човек застава с лицето си някъде, да говори, да се появява, да се изявява и да решава да прави тази стъпка, защото има хора, които решават да не правят така. Живеем в 21 век и това е нещо вече доста често срещано. Човек да застава с лицето си, но не всеки решава да поема тази стъпка и абсолютно това е избор. Моят избор е такъв. И вярвам, че човек, който застава с лицето си някъде, трябва да най-напред, първо, да познава кой е, нали, колкото е възможно, колкото може не повече, да познава своя характер, своята личност, своята автентичност, идентичността си, нали, защото така си мисля да е, това е моето мнение, заставайки някъде, ти трябва наистина да познаваш себе си. Просто е важно, за да бъде устойчиво нещото, за да ти да се съхраниш, за да бъде искрено, за да бъде автентично. Така, това е само въведение, няма да е някакъв дълъг епизод или както там ще ги наричаме. Сега ще преоткривам тепърва какво ще бъде, но нека да ви кажа неща за мен, тъй като аз ще съм човекът, който ще се появява и защото аз имам силното желание да го правя това нещо. Сега, точно сега вече вярвам, че съм се довела до този етап в живота, в който мога да застана с лице, с идентичност, автентичност и всичките неща, които изборих и да се чувствам добре и най-вече човек трябва да бъде себе си, каквото и да прави. Не, мотивите му да не са за да се харесам, за да стана известен, за да изкарам пари. Просто винаги това, което правите, да бъде водено от едно по-висше желание, някак си да бъдете водени, тъй като сега ще стигнем и до тази тема. Аз съм вярваща и съм водена от Духа на Бог, просто да направя това нещо, така че всеки да бъде воден от наистина такава вътрешна подбуда. Да започнем от там, какъв човек съм, нали, какво харесвам, защото въз основа на тези неща ние тук ще си говорим. Така че, повярвайте ми, разнообразието ще бъде голямо. Каква е моята цел? Да бъда себе си, да правя това, което усещам, като водено от Бог в мен, вложено. Правя го това нещо
Много е хубаво да сложим мотивите на масата. Наистина, то е да бъда изразена по някакъв начин, да помогна на някой по някакъв начин, било то с информация, било то с вдъхновение, било то с нещо, което би било полезно. Просто да съм там, в това пространство, тъй като в YouTube вече има доста количество. Ние тук се надяваме да имаме качество в този канал, качество на информацията, на темите, да бъде интересно, да бъде разнообразно, да бъде истинско и първо ще разберем. Така, първо, аз съм жена, така че сигурно ще си говорим и за женски неща. Аз съм съпруга, омъжена съм, пръста на едната ръка, пръста на другата ръка, това е татуировка, ще си говорим и за нея някой път. Аз съм съпруга, чакаме дете с моя мъж, бременна съм, тази тема също няма да ни обягне. Творческа личност съм, обичам музиката, писането, танците, фотографията, изобразителното изкуство. И сама съм участвала в такива инициативи и творчески дейности, така че ще си говорим. Но се извинявам, ще си говорим много за изкуство, всякакво изкуство, със сигурност. Работя в детски център, прекрасен детски център и имам допир доста и голям опит вече с деца. Много обичам деца и общо взето обучавам деца, обгрижвам ги, уча ги на разни неща, така че темата за децата също ще бъде включена. Работя и на едно друго място, така доста по-творческо, правя подаръчни кутии, но така имам и доста опит в професиите до този етап на живота си. Сменила съм доста, пътувала съм доста, живяла съм в Англия, живяла съм в Швейцария, работила съм също по тези места, пътувала съм и просто за почивка в Турция, Унгария, Германия, Гърция, Албания и такива различни места, така че пътуванията няма да са ни нещо също чуждо. Много обичам да готвя, да приготвям рецепти, да откривам нови рецепти. Завършила съм също гимназия по туризъм, ресторантьорство. Родом съм от Берковица, но съм живяла в втората половина на живота си така в Кюстендил. Местила съм се, сменила съм среди. Така че ще засегнем и различни ситуации от живота и все такива, дори такива разтърсващи ситуации, които са ключови за нашия живот, защото моето преместване беше много ключово. Човек съм, който е преминал през много неща, било то позитивни и доста негативни. Чисто аз съм преживяла като човек много големи вътрешни битки. Падала съм във всякакви ситуации, предизвикани от мен. Опитвала съм различни неща от живота и сред всичките тези неща, тъй като съм била и в депресивни състояния, имала съм самоубийствени мисли преди време. Говорим, нали, тези неща вече са преминати и може да се говори за тях от другата страна малко по-адекватно от мен. Като наблюдател влизала съм в много връзки, живяла съм в света, в плътското, в пухота и във всички от тези неща, които света предлага. Защо се изразявам по този начин, които света предлага? Слава на Бог, днес стоя пред вас като човек, който е положил една много голяма устойчива основа в живота си, един център. И го казвам и го заявявам тук, за да се знае коя е моята основа и на кое се дължи всичко. И е важно човек да постави картите на масата и за себе си, и за хората, за които ще говори. И знам, че говоря на аудитория, която е избрана. Аудитория, която е силна, смела, всеки човек индивидуално е талантлив, има потенциал огромен в себе си. Така че всеки привлича своите хора, всеки привлича своята аудитория. Аз не смятам, че човек, който застава пред камера, влогър, инфлуенсър, дърбъра,
трябва да пренебрегва този човешки фактор, защото гледах го души наистина. Така че аз съм благодарна за всеки един, който ще се включи, който ще се препознае или който ще му хареса нещо, който няма да му хареса. Пак съм благодарна, но просто всеки да избере за себе си дали иска да стане, дали не. Днес, както казах, слава на Бога, аз съм вярващ човек и открих Бог. Не този Бог, който света те кара да мислиш, че ти сам си Бог на себе си, всякакви такива буддийски практики, намери Бога в себе си да рабура. Говоря за истинския Бог. Истината е една и тя няма нужда да бъде защитавана по някакъв начин. Основата е много важна за една къща, за един дом, за една сграда. И знаете, че много дълбоко се полагат основите, когато се строи, например, небостъргач. Така че ние сега строим една дълбока основа в този канал и основата е моята вяра в Исус Христос. Няма да говорим, нали, постоянно за това нещо, просто го казвам, за да се знае с времето, ако той така реши, тъй като ме води да правя много неща и едно от важните неща на християните е покорството и ние трябва да сме покорни на това, което той ни води. Затова, ако реши, ще говоря повече за това, ако има интерес, ще говоря също за това. Няма да е някаква постоянна тема на Библията, разбира се, но искам да кажа точно това, че вярвам в него, направила невероятни неща за моя живот, добрини, милости, благости, не спира да прави. Трудностите също са на лице, но ще си говорим за това в отделно видео, ако преценя или вие също пожелаете. Така че казвам го това също, част от моите ценности, интереси и неща, които се случват в живота ми, защото аз посещавам църква, доста съм активна там и ще има кадри от различни събития, които организира, така че добре сте дошли, ако желаете да гледате и подобни неща. Ами така, сигурно имам още много неща, които мога да споделя като интереси, но те ще се вкарат в времето съвсем органично и естествено. Много обичам мода, много обичам дрехи, обичам животни, филми и всякакви неща, така че темите, които ще засягаме, са доста. Много житейски истории също имам, които да споделя, забавни, комични, тъжни и хем ще има влогове от неща, които се случват в моята седмица, в моят ден, в живота ми, като така събития или просто интересни моменти. Тъй като прекъснах видеото много рязко и трябваше да влизам в деня и в ритъма на деня, не можах да кажа това, което искам да ви кажа сега, като край на този клип. Много ви благодаря за това, че изгледахте до край и на всеки един, който е стигнал до тук или е проявил някакъв интерес. Благодарна съм много. Виждате моето вълнение и ви приветствам в моя канал и много ви благодаря отново. Така че ще се виждаме доста често. И доскоро напишете ми какво мислите, ако имате някакво мнение, нещо по въпроса, съвет или предложение като теми и общо взето оставете един лайк и ако желаете се абонирайте за канала ми, стига да ви допада и да имате интерес, разбира се. Затова до скоро виждане, имайте приятна седмица, каквото и да правите, нека да бъде благословено и приятно за вас и ще се видим много скоро.